Здравейте, вие отново сте с обзорната емисия на EBTV, репортерите, новинарският блок на телевизия Time Out. Аз съм Киборг Киборгян, а до мен е моят нов колега Ген Тръцков. Здравейте от мен, Ген Тръцков. Днес в емисията ще видите. Пенсионер превзе парламент с бръснарско нощче. 4 парламентарни фракции са взети за заложници. За момента полицията не планира спасителна акция. Град удари село Безимен. След години студена война между град Безимен и село Безимен за правата върху името Безимен, гражданите от Безимен асимилираха селото с акция продължила близо час. Подробности в емисията в 22:17 часа. Революционна свинска маза без холестерол се появи на пазара този понеделник. Километрични опашки от манекенки заливат магазините. Президента Първанов отказа коментар. Аре пак. Добре. Фолкфурията Гергана пусна на пазара секс кукла в реални размери. Високото близо метър пластмасово копие на певицата се продава в секс магазините. Първи от новия артикул се възползвали шофьорите на тирове от фирмата Превозвач на товарна с пласмента на новата стока. След почистване и преопаковане куклата Гергана вече се намира по щандовете в по-добрите магазини за удоволствия. Вече се получиха и първите рекламации от арабския свят. Клиентите от Арабия масово се оплакват от липсата на задна дупка. Какво щастие? Вие бихте ли се оплакали, Киборг, от липсата на задна дупка? Аз задни дупка си имам, даже задни дупка си имам достатъчно. Но да преминем към следващата новина. От липса на дупки не се оплаква новата поп-фолк звезда Гъца Свинич. Легендата на известното поп-фолк светилище Бят реши да стане звезда. До момента Гъца изпълняваше ролята на атракция в известния клуб, където бе намазана с олио и пускана на посетителите. Посетителите трябваше да ловят, а наградата бе бутилка квалитетен алкохол. Предприемчивият собственик на Бят обаче видял заложбите на своята свиня и реши да я превърне в знаменитост. Гъца Свинич в момента записва албум, продуциран от Пайнер на име "Меня зовут Свински Бут". Колко оригинално, а като хитове в него се очертават "Прасни ме" и "Дай да се насвиним", както и нечовешката свинска мазня. Вековната война между кучетата и котките бе официално прекратена. Представители на враждуващите животински видове стиснаха лапи и дори стигнаха по-далеч желанието си да компенсират изгубеното в пререкания време. Кучето Джеки изкъпа с език новата си приятелка котката Пепеляшка. Доволна от банята, Пепеляшка потвърди, че кучетата имат по-богат език. Булдогът Вълчан пък моментално се почувства длъжен да помага на котки в беда. Сред за собствения си живот той се притече на помощ на заклещилата се в съседската ограда котка Ласи. След като вече кучетата и котките заровиха томахавката на войната, кои ли според теб ще са следващите на животински видове, които ще изпушат лулата на мира? Не знам кой ще изпуши лулата на мира, но най-вероятно ние. Преди това обаче да свършим работа с последната тематична новина. Фестивал на марихуаната се проведе в добилия печална слава сред НСБОП средите град Петрич. Култиватори от цял свят дойдоха на автостоп за тържествата на благата билка. Агрокултуристите премериха сили в няколко дисциплини, включително големина на главата, поразяващ ефект или лавост. Под звуците на музиката Друм ен Базе, развъдници на маслодайното растение танцуваха до зори, така популярните сред юношите мекозени танци. Запланувания приятелски матч Хек се превърна в приятелски кръг Хеш. Дори полицаите не останаха безучастни към веселбата и купонът завърши по традиция с масов арест. Останете с програмата на телевизия Time Out. От нас Киборг Киборгян и Ген Тръцков. Довиждане и приятно посрещане на новата година. Again!